Ние сме Мануела и Силвия и ако до този момент сте следили съдържанието в нашите социални мрежи, знаете, че това, което сме показвали и споделяли до сега, е било насочено основно за деца. Но с предстоящия епизод обаче стартираме нова поредица, в която ще каним гости, специалисти в областта на храненето, с които ще разискваме теми, които ще бъдат насочени към родители и учители. Това се надяваме да ви бъдем от помощ, да бъдем подкрепа в нелеката задача да помогнете на децата си да изградят добри хранителни навици. Епизодите, които ще записваме, ще бъдат качвани като видеа в YouTube и в Facebook и също така ще могат да бъдат слушани в платформата SoundCloud. Пристъпваме към нашата първа среща, която беше с доктор Мирослава Досева. Или по-известна като доктор Мира. Тя е лекар, специалност обща медицина, както и специализант по хранене и диетика. Мислим, че се получи един прекрасен разговор и много й благодарим за това. Но стига толкова приказки, да й дадем думата на нея. Благодаря, момичета от Tutti Veggie Frutti, за поканата и за това, че мога да бъда част от образователната инициатива за здравословното хранене сред децата. Това е моя любима тема и с радост се включвам в почти всички такива инициативи. Казвам се Мирослава Досева, сред децата повече популярна като доктор Мира, защото организирам детски кулинарни работилници с доктор Мира, като основно, разбира се, темата за правилното хранене и на място си приготвяме различни полезни, вкусни нещица. Завършила съм медицина в Тракийския университет в град Стара Загора. След това придобих 2 специалности по обща медицина и по хранене и диететика, където всъщност е по-големият ми интерес. Така че съм на разположение да отговарям на въпроси. Да, чудесна е тази инициатива, която правиш с децата. Само в Стара Загора ли я правиш за сега или се случва и по други градове? Отворена съм и за други градове. Така че, Добре. да, с най-голямо удоволствие. Преминаваме към въпросите, които сме подготвили за теб и първият ни въпрос е: какво означава пълноценно хранене и различава ли се пълноценното хранене от стандартния режим а, на децата у нас? Това е много хубав въпрос, защото първо трябва да разбираме какво е пълноценно хранене, за да се стремим към него. Пълноценното хранене включва употребата на всички хранителни групи вещества в ежедневното меню, както на възрастния, но най-вече при децата. И това е така, защото няма храна, която да е супер храната, която само нея да консумираме и да бъде пълноценна за нас. Всяка една храна има своите предимства и цялата тази палитра, когато я сглобим, тя ни дава точно всичките необходими за растежа и развитието хранителни вещества. Именно пълноценно хранене, когато в случая при децата присъства в ежедневното им меню храна от всички пет хранителни групи. Това са зърнените храни и картофите. Белтъчини или протеини, също така популярни с това наименование. Месо, риба, яйца, бобови храни и ядки. Третата група, това са млякото и млечните продукти, които също не са за подценяване, защото през последните години доста се популяризираше, как да кажа, неправилно, че това са храни, които са вредни, не трябва да се консумират. Това за момента няма доказателства, че не трябва да се приемат млечните продукти и млякото.
Четвъртата група храни, това са мазнините, като разбира се, препоръката е да се употребяват растителните мазнини, като зехтин, олио от авокадо, слънчогледово олио, когато няма възможност за друго, пак е по-добрият вариант от животинската мазнина. Разбира се, ядковите масла. И не на последно място, мисля, че показах всъщност всичко, но зеленчуците и плодовете са следващата група, която трябва да присъства ежедневно в хранителният режим, защото това са храни, които са богати не само на витамини и на минерали, на вода, но също така и на фибри, на растителни влакнини, които са от изключително значение за нашият микробиом, за чревната ни микрофлора, за правилното храносмилане и въобще за здравето на всеки един от нас. Така че това е пълноценното хранене, когато успяваме да набавим абсолютно всички хранителни групи в нашето хранене. Казваме, че трябва да бъде балансирано, т.е. не е препоръчително да консумираме в по-голям процент само една от групите и другите да страдат. Напротив, трябва да има баланс и в това се крие всъщност правилното развитие и здравето на децата и на всеки един от нас. А, добре, така като изброи всички тези групи, на мен ми звучи малко сложно, особено пък да намерим баланса. Кога според теб е подходящо родителите да въведат тази тема, темата за пълноценното хранене пред децата и каква е връзката с здравето им? Аз препоръчвам образователната част за правилно хранене при децата да започне още в възрастта, в която те посещават детска градина. Защото тогава децата са вече много по-ориентирани, а да не говорим, че са и вече доста по-умни, отколкото поколенията назад. Така че те са изключително бързо ориентиращи се и много добре запомнят и разбират, когато им се обяснява правилно абсолютно всичко. Така че ако ние инвестираме още в ранния етап на тяхното развитие, кои храни са правилни за нашето здраве, кои храни да консумираме за мускули, за това да помним по-добре. Когато на децата се обяснява за храни, ние им казваме това е вредно, това е полезно, ние им обясняваме в правилните примери, с които те да запомнят. Така че това е най-важното. От ранната детска възраст да се започне в детска градина, разбира се в предучилищна и вече когато те са в училище ще имат правилната подготовка, знания и съответно ще направят правилния избор, защото повярвайте ми, аз имам една дъщеря, която вече е на 13 години. Опитвала съм се през всичките тези години да инвестирам знания относно хранене, здраве и въобще здравословен начин на живот. И вярвам, че това не е било напразно, защото вече в този етап, в тинейджърството, когато изкушенията са много големи и попадаш в среда, в която не всяко дете има такава подготовка и знания, което ме навежда на мисълта, че семейството трябва да бъде първото място, в което да се даде правилният модел за хранителен ориентир, да кажа, на правилно хранене. Така че определено децата ни ще попаднат в среда, в която трябва да имат избор. И затова колкото по-рано, толкова по-добре с обучението. Да. Благодарим много за този така положителен пример, който даваш. Аз се сещам за това от психологическа гледна точка, как, например, е много по-полезно и работещо да кажеш вместо не яш това, яш еди си кое, и като добавиш обяснение, защо то е полезно, за мен силата му става още по-голяма. Следващия ни въпрос е свързан с това по какво родителите могат да се ориентират за здравословното количество храна, което децата им е добре да приемат на хранене.
Това е интересна тема в зависимост от възрастта на децата. Разбира се, препоръките ще са малко по-различни, когато говорим за грамажи. Защото самото развитие на храносмилателната система е различно през различните етапи на детето, на растежа. Така че ако на възрастния човек обема вместимост на стомаха е от 500 до 1500-2000 грама, то при децата това е много по-малко. Затова, за да не получаваме разширяване на стомаха, за да не се получава това, количеството на храната, като говорим за обяд и вечеря най-вече, при децата в по-малка възраст, до предучилищна, не трябва да надвишава повече от 250-300 грама. Разбира се, това не означава, че всяка майка трябва да си вземе електронна везна или друга, с която да започва да измерва количеството на храната. На първо място, най-лесният ориентир, това е човешката длан. Това е много популярна схема, която се разпространява не само в интернет, но и наистина препоръките на Световната здравна организация и други такива организации, които са свързани с препоръки за правилно детско хранене. Най-лесно по този начин се измерва, като говорим за основните макронутриенти, за групите храни, които трябва да присъстват задължително в чинията. Протеините се измерват най-често чрез длънта като количество и те най-често са около не повече от 100 грама, т.е. между 50 и 100 в зависимост от това, пак казвам, възрастта на детето каква е. В тази част, която са пръстите заедно с длънта като юмрук, това е най-често половин чайна чаша или това са зеленчуците, които могат да бъдат варени, сурови за предпочитане, сезонни. Разбира се, въглехидратите не трябва да ги пропускаме. Много често те са отречени. Ориз, картофи не, пълне се от тях, това са нечистени храни. Тук говорим за детски организъм, който се развива, особено до 14-15 годишна възраст. Това е възрастта, в която най-активно детския организъм расте и се развива и предстои да се подготвя за живота на възрастният. Разбира се, тогава много активно бушуват и хормоните, така че абсолютно целият организъм е напрегнат за развитие и за достигане на възрастен човек. Така че не може да изключваме нито една от тези хранителни групи, защото в противен случай ще получим обратният ефект и ще се отключат хранителни дефицити. Повярвайте ми, хранителните дефицити са много по-сериозно състояние. Това недоимъчно хранене, отколкото наднорменото тегло понякога. Тоест, юмрука трябва да бъдат нашите зеленчуци и съответно шепата нашите въглехидрати. Това е образно казано, като разбира се измерваме на око според длънта на детето. Но това е изключително затормозяващо. По-добре е да се научим да сервираме на детето всички хранителни групи в една чиния, а не в отделни, за да може да свиква с очите, както родителя, така и детето, познавайки хранителните групи, дали са налични в чинията. Така че задължителните хранителни групи, които трябва да присъстват на всяко основно хранене, това са зърнените храни. Зърнените храни, това са хляба. За предпочитане е пълнозърнестия хляб, тъй като той е с много повече полезни вещества и предимства от белият рафиниран хляб. Като разбира се, той се включва след 2 годишна възраст на детето. Другите зърнени храни това са ориз, царевица, овесени ядки, макарони, спагети, колкото и да е странно. Но когато сервираме
малко количество салата преди макароните или спагетите, тогава ползите са много по-големи. Затова, когато отидем на ресторант, ни предлагат първо салата, след това основно ястие и накрая десерт. И в последните години ние много често избираме само едното, или само основното ястие и десерта, или само салатата и десерта, което не го препоръчвам при детското хранене, разбира се и при възрастния, но говорим в момента само за деца. Желателно е децата да стартират с салатка, зеленчуци, защото препоръката за правилно хранене изисква те да бъдат в грамаж от 350 до 450 грама, в зависимост от възрастта, прием на зеленчуци и плодове за целия ден. Ако ние не сервираме на детето на обяд или на вечеря салата, то на практика няма възможност кога да ги приеме тези количества зеленчуци. Плодовете най-често се сервират за десерт. Ние не стартираме с тях, а напротив, завършваме с тях. И също така, ако няма такава опция, е добре да се приемат между храненията. Тук говорим за грамаж между храненията около 100 грама плодове. Така че абсолютно всички хранителни групи трябва да присъстват в тези грамажи според възрастта. И да не забравяме водата, която много често е пропусната. Като количества, препоръките са 30 мл на килограм тегло. Няма да взимаме елките и да смятаме, но 5-6 чаши вода са най-популярният и най-разпространен пример за прием на вода. Като водата не винаги децата изпитват такава жажда и да потърсят вода. Затова ние сме тези, които трябва да им предложим това, да знаем, че те са абсолютно хидратирани и че техният организъм функционира правилно, тъй като дехидратацията е с много неприятности. Потиска се концентрацията при децата, получават главоболие и други, разбира се, оплаквания, които не са желателни. Това беше Надявам се да съм отговорила. О, да. Аз мога да говоря много. Да се върнем на въпросите. Да се върнем на въпросите, понеже има много интересни неща, които съм сигурна, че така хората искат да разберат. Едно от които аз като родител също ми е много важно е въпросът с захарта. Защото всички знаем колко е добре да не я включваме в менюто и така нататък, но в една определена възраст всъщност родителите се сблъскваме с един доста труден избор как точно да спрем детето при положение, че от всякъде се предлагат такива захарни изкушения, които много добре ни е ясно, че не са особено полезни, но пък и така да ги спрем рязко и да кажем не може, също нали, не е най-добрият вариант. Да. Какво би Аз трябва да ви кажа тайната ли? Да, имаш ли такава? Всъщност, да, разбирам колко е трудно това. И най-вече проблемът е не просто, че не трябва да се консумира захар или само бяла захар или кафява захар, но проблема е, че наименованията на захарта в хранителните етикетите, които се намират на всеки един продукт на пазара, са много. И аз тук съм се приготвила един списък, за да ви изчета под какво име може, под какво наименование може да се срещне захарта в етикетите. Защото много хора се заблуждават, че когато кажем това е напитка без захар, тя всъщност няма захар. Или в тази храна няма захар, да, няма захар с това име, с тази формула. Но тя има свой заместител. Например, нектар от агаве, сироп от агаве, ечемичен малц, захар от цвекло, сироп от кафяв ориз, кристали от сок от захарна тръстика, царевичен сироп,
финикова захар, плодово пюре, декстрин, фруктоза, декстроза, концентрат от плодов сок, глюкоза, глюкозофруктозен сироп, златна захар, високофруктозен царевичен сироп, малцов сироп, кленов сироп, захар, мускавадо, сурова захар, захароза и други. Тоест, Уау. има ли го всичко това някъде в някой етикет, не бива да се заблуждаваме, че това е без захар. Това е едното нещо, за което трябва да следим, когато наистина искаме да се запознаем с състава на дадена храна. Другото, което е, няма как в 21 век да избягаме съвсем от изкушенията и захарните изделия, колкото и да обясняваме както на себе си, на нашите познати и приятели, така и на децата си, че това е вредно, че пристрастяващо е, това е факт, действа на мозъкът като наркотик. Абсолютно всичко това е истина. Но удоволствието, което се изпитва при консумацията на сладки храни, е това, което кара всеки един от нас да прибягваме към захарта. Как обаче да се справим? Като се стараем тази консумация да не е всеки ден. Това е единственото решение и разбира се, следвайки хранителната пирамида, на която трябва да се обучаваме заедно с децата, с светофарна система. В зелено, това е основата на пирамидата, стои водата, зеленчуците и плодовете и зърнените храни. В жълт цвят в средата на пирамидата, това са месо, млечни продукти, яйца. И разбира се, на върха са захарните изделия, т.е. толкова малък връх на пирамидата в червено, много, много рядко, по определени поводи или поне за някаква награда, което пак не е добрият вариант да се награждаваме с храни, но все пак не може и без това. Така че препоръката е, когато можем да използваме мед, който освен на равни количества глюкоза и фруктоза, пчелния мед има и много биоактивни вещества. Разбира се, хората, които имат алергии, при тях ще е почти невъзможно това нещо. Но за всички останали това е добър заместител, пчелния мед, когато има възможност. В други случаи, когато имаме апетит за сладко, е добре да се обърнем към плодовете. Те са много по-сладки от вековете назад, колкото и да е интересно. Това е също факт, с много по-различна сладост и много по-обогатени на плодова захар. Но повярвайте ми, ако човек започне да консумира плодове като десерт, почти вкусът се превъзпитава. Нужно е просто време. Няма да има нужда от захарни изделия. В Германия, например, имам пресен пример там. На децата им се разрешават захарни изделия само веднъж седмично, събота или неделя. Във всички детски градини и училища десертът е плод. Плод може да бъде комбинация с различни други видове храни. Така че пак да се достави това удоволствие на сладост, което се търси. Но, разбира се, не трябва да се прекалява. Според препоръките, тази захар, добавената захар, не трябва да бъде повече от 15 грама за ден, което е една супена лъжица. Обаче, ние ако започнем да четем етикетите, ще видим, че захарта се съдържа не само в сладките храни. Тя се съдържа във всички сосове, кетчуп, и разни други сосове, да не изброявам. В сухите храни, сухите супи. Насякъде захарта е използвана, за да може вкусовите рецептори да харесат и възприемат дадената храна. И също много пъти, когато се отнема даден макронутриент, например млякото, когато ние търсим мляко с по-малко мазнини, тогава ние получаваме за подарък повече захар.
защото ние няма да харесаме вкуса на млякото, което е с нисък процент масленост. Така че захарта навсякъде се опитва да се скрие и да се предлага. Това е вече на битка. Съжаление. Да. Да. Всъщност, Но истината е, че ако човек приема правилно всички хранителни групи и най-вече ако присъстват белтъчините като храна в ежедневния прием, дали ще бъдат с растителен или животински происход, тогава чувството за глад за сладко всъщност, ще е много минимално. Ще бъде в рамките на нормалното. Но ако се пропуска закуска, ако се злоупотребява повече с друг вид храни, това чувство ще го има постоянно. Тоест, нашата мисия е да научим децата си да се хранят правилно, да имат трите основни хранения: закуска, обяд и вечеря, в които задължително да присъстват протеини, белтъчините, да присъстват мляко и млечни продукти, зърнените храни, плодовете и зеленчуците. Мазнините са много малка нужда, която не е нещо, което трябва да е задължително. Но ако всичко това е налично и разбира се водата, няма да има такъв силен глад за сладко. Да, всъщност ти с последните неща, които каза, до голяма степен отговори на няколко допълнителни въпроса, които ние си бяхме подготвили. И в такъв случай искам да се обръщам към Силвето, за да се допитам до нея, може би да се ориентираме към включване. Мисля, че беше доста изчерпателна и разбира се, това е тема, която много неща винаги има какво да се каже допълнително, така нататък, но много благодарим. Вярваме, че това е много ценно за всички нас и се надяваме да имаме други такива хубави срещи. Много благодаря, мили момичета. За мен беше удоволствие. Надявам се вашите последователи да се зарадват и да получат отговори на въпроси в нашето време на разговор, и пожелавам много успех, много деца, на които да помогнете с правилното хранене, и до нови срещи! Много ти благодарим за това, че допринесе с твоите знания и за твоето присъствие за това, което смятам, че е обща мисия на трите ни. Така е. Благодаря. На теб и до скоро.